Ние току-що се връщаме от среща с кмета госпожа Фандъкова, която имаше и рожден ден, както знаете. Разменихме много думи по въпроса за идеята, която имаме заедно с Кукилон, да реализираме съвместен проект, който е, може би, най-големия случил се някога в Европа, не само в България. Радвам се, че всички институции в България подкрепиха това начинание. Имаме пълната подкрепа на Кукилон, имаме пълната подкрепа на Националната спортна академия и смятам, че ще направим нещо, което ще създаде стандартите в Нова Европа и ще покажем, че България не е само тази, която следва регулациите и възможностите в Европа, а сме държава, която създава стандартите. Тоест, че имаме достатъчно голямо самочувствие, достатъчно възможности да направим нещо, което до този момент не е правено. Ние сме пионери, пишеме историята и дори и да сбъркаме, трябва да знаем, че само тези, които не работят, не бъркат. Сигурен съм обаче, че нашия опит, чувството ни за дълг и успехите ни до момента гарантират, че ние няма да сбъркаме така, че да бъде непоправимо, а е много вероятно въобще да не сбъркаме. Искам да дам думата на госпожа Дашева, която наистина искам да й благодаря много, защото това беше един месец под егидата на Тайквандо и съм сигурен, че на всеки министър би му дошло малко в повече, но виждам, че тя наистина е тук отново с нас. И имахме голяма нужда да покажем, че наистина държавата седи за тези идеи, които имаме и че ще може да ги да реализираме с пълната подкрепа на всички институции. Благодаря ви, госпожо. Благодаря. Ваше височество, господин президент, уважаеми господин ректор, за мен е удоволствие да присъствам на това подписване на този толкова важен договор, изключително важен за Българската федерация по тайкуандо. Сега ще преведа кратко за президента на Кукилон. Thank you very much, Your Excellency, Mr. President of Kukilon, Mr. President Binev. I'm extremely glad to be here during the signing of this extremely important MOU, not only for the Bulgarian Taekwondo Federation, but also for Bulgaria. Смятам, че центъра, който ще бъде изграден, ще даде възможност на състезатели и треньори да се обучават под ръководството на специалисти от Национална спортна академия и също от Кукион. I think that the sports center who will be built will give the possibility for our athletes and coaches to train the athletes in the best possible way, not only from the people from NSA, from the coaches from NSA, but also from coaches from Kukion. Убедих се от присъствието си на Европейското първенство за младежи, което беше проведено преди няколко дни, за това, че амбициите на федерацията са наистина сериозни, но не само амбиции са достатъчни. Аз виждам, че тази федерация има възможности и идеи и приветствам възможността те да бъдат реализирани. The European Taekwondo Championship last week showed me the great ambitions of the Bulgarian Taekwondo Federation, but it also showed that the ambitions are covered by the actions of the Bulgarian Taekwondo Federation, and I welcome all these ambitions and the goals of the Bulgarian Taekwondo Federation. Тук бих искала да благодаря на господин Бинев за това, което той прави за развитието на Българската федерация по Taekwondo. Да благодаря на Международната федерация на Кукион, както и на негово височество, за това, че го подкрепят в тези изключително позитивни инициативи. I would like to thank Mr. Binev for all that he is doing for the Bulgarian Taekwondo Federation and for the Taekwondo in Bulgaria. I would like also to thank to Kukilon and to His Excellency that they are supporting him and the Bulgarian Taekwondo Federation in his actions. Ако не се лъжа, това ще е първата федерация в последните години, която ще има възможност да изгради такъв
тренировъчен и обучителен център. I'm not sure, but I think that this will be the first federation in the last years who is going to build such sport center here in Bulgaria. В миналото имахме в други спортове, но аз смятам, че това, което сега ще бъде постигнато, то ще бъде съобразено с най-новите тенденции в областта на методиката на подготовка, както и използването на различни технологични и други достижения на спортната тренировка в последните години. I'm absolutely assured that this center will give the possibility to the athletes and the coaches to use all the last techniques and technologies in their preparation. И накрая пожелавам успех на господин Бинев и на Международната федерация на Кукион с изграждането на този център. Надявам се това да бъде в най-скоро време, така че да имаме възможност действително реално да го видим. Благодаря. And finally, I would like to wish Mr. Binev and Dr. O, the president of Kukiwon, a lot of success building that center, and I hope we all can see the center very soon. Thank you very much. Добро ден, как сте? Доктор Охендък, the president of the Kukiwon, and Mr. Slavi Binev, the president of the Bulgarian Taekwondo Federation, and Professor Dashev, the sports minister, and Professor Geshev, National Sports Academy, and Mr. Damianov, the president of the Korea-Bulgaria Chamber of Commerce, and then distinguished guest and dear friends. It is my great honor to congratulate all of you today the signing of the Memorandum of Understanding on the development of Taekwondo between the Kukiwon and Bulgaria Taekwondo Federation. I think this is the first MOU signed in Europe by the Kukiwon. The Kukiwon, since its establishment in 1972 as a World Taekwondo Headquarter, has been playing a central role in the globalization and the promotion of Taekwondo all around the world. The Bulgarian Taekwondo Federation has worked hard to popularize Taekwondo throughout the years in Bulgaria, and last week, the BTF hosted the European Taekwondo Championship for the first time in Bulgaria in a very successful way. And then, as you know, there are 42 clubs and around 5,000 Taekwondo athletes registered under the World Taekwondo Federation in Bulgaria. Today, the signing of MOU between the two institutions will not only contribute the promotion of the Taekwondo spirit and the techniques and for the development of the Taekwondo programs, but also will give a foundation of solid foundation of the establishment of Taekwondo Center in Bulgaria, which will make Bulgaria a Taekwondo hub of the education and training for Central Europe and Balkan areas. I am certain and sure that through this MOU, both Kukiwon and the BTF will become a strong and a reliable partner for their future joint endeavors. And I would like to thank Dr. Ohyeon-du and Slavi Binev and wish all of you the best of luck in your work, in your future work, and your efforts for the joint project. Of course, you can count on your full support from the Korean government, the Republic of Korea. 불라고다리야. 내가 하면은 네. 사무총장이 장관님한테 통화하시고 그러니까. 아, 네. Press ready? And okay.
정수영의 저가 아름다운 이거 불가리아였어. 태권도 센터 건립을 위해 불가리아 태권도 협회와 양해 각서를 체결되어 대단히 기쁘게 생각합니다. 네, I am very pleased sign the MOU with Bulgarian Taekwondo Federation in order to construct Taekwondo Center in Sofia, a beautiful city with balance east and west. Изключително съм щастлив, че имам възможността да подпиша този меморандум за сътрудничество, който ще изгради сътрудничество между Истока и Запада. Таки, онъл, Янгъ Кяксъл, Чегерл и Бирлхан, Bulgaria Taekwondo Center 건립 추진에 불철주야 애쓰고 계시는 설라보츠 벤츠오브 비네프 불가리아 태권도 협회 회장과 우리 신준환 주 불가리아 대사님 그리고 불가리아 태권도 가족 여러분께 진심으로 감사의 말씀을 드립니다. Above all, I'd like to grateful to BNF, President of the Bulgaria Taekwondo Federation, the Sim Bunam, Korean Ambassador to Bulgaria, and the Bulgaria Taekwondo family for building Bulgarian Taekwondo Center. Искам да благодаря специално на господин Бинев, президента на Българската Таекуондо Федерация и на посланника на Корея в България, както и на цялото Таекуондо семейство в България за възможността за построенето на такъв център. 2018년도 EU 의장국으로 맡게 될 불가리아는 유럽의 스포츠 교류의 중심지로 부각 될 전망입니다. I believe that Bulgaria will be the center of sports exchange in Europe when it has the presence of the Council of the European Union in 2018. Смятам, че България ще се превърне в център на таекуондото, което е особено полезно с оглед на това, че следващата година София ще бъде столица на Съвета на Европа. Тарас, Bulgaria-의 수도 소페에 건립을 추진 중인 태권도 센터에 유럽인들의 이목이 집중될 것입니다. Accordingly, European people should focus on the Taekwondo Center which will be founded in Sofia. 센터 по таекуондо, който ще бъде основан в София, ще бъде център на таекуондото за Европа и ще привлече вниманието на цяла Европа върху него. Надявам се дълбоко подписването на този меморандум за сътрудничество да бъде не само съсредоточен върху основаването на такъв спортен център, но също така и за промотирането на таекуондо в цяла Европа. Thank you so much.